Мисля, че изиграе много силно първо по време. Вкараме 3 гола и даже изпусна доста положения. Второ по време повече контролира матча. Няма за какво да се свърне, да пази малкото сила за последен матч, че ще бъде много тежко. И се надявам да победи последен матч и Монтана да прави нещо с Враца, да може да влизам директно. Направи впечатление, че не подценихте Созопол, въпреки че отбора е изпаднал рано, няма за какво да играе. Хвърлихте си и си решихте всичко още през първото полувреме. Да, ние има пример от Враца, нали, когато бие Царско село, след матч играе с Созопол в къщи и пада в 0 на 1. Так, това беше например за нас. След като се играе такива в дерби, който вложи много сила, много емоция, много трудно си влиза в другия матч. Това се говори през седмица, че не трябва да подценява отбора на Созопол, въпреки че е изпаднал вече. И след като изпаде, почва да играе по-добре. Така че ние знаем, че ако не влиза концентрира здраво, матчът ще бъде много тежко. Според теб готов ли е Локомотив за директна промоция, въпреки че не всичко зависи от вас, след като и Боте Враца днес победи? Да, това, когато не зависи само от себе си, това е много трудно. От нас трябва да бие последния матч и Господ, това, което е решил, това ще стане. Днес матчът бе малко по-специален за теб. Какво означава Локомотив лично за Том и получи любовта от публиката? Това е. С този матч не е да прави така за Локомотив. Една марка, която аз винаги ще помня и това, което прави публика за мен, това ще помня цял живот. Според теб отбора по-силен ли от тези, които се очертава да играете бараж срещу тях, ако се стигне да играете бараж, като Витоша Бистрица? Все пак е отбора в една група, нали? Те си излиза като фаворит. Обаче, ако ние иска да влизам в това група, трябва да минава през, ако трябва през баражи, трябва да прави всичко възможно да победим.